И здравейте хора, аз съм Расти Радов и вие сте с мен, здравейте YouTube. И сега вие сте с втори сезон на Евротрек, поредицата ми втори сезон, първи епизод и така. Сега ще правим прости, защото това е първи епизод на втория сезон. Така че няма нищо особено да правим. Така че ето. Ще не успя да решим този знак. Оп. Ето виждате. И да, не се да удържах моето обещание да снимам на програмка, но тегля си и нещо, изобщо нищо не стана, просто ми се бъгна целият компютър, просто съм да някакви тъпоти и затова реших да снимам отново с телефона. Стария добър телефон. Сега не знам какво ще правим, просто и ти ще караме. Да се забавлявате през втория сезон, както първия. Ще правим пак тъпоти, пак дрифтове. Този път мисля да карам на някой друга версия на Евротрек. Но за сега си карам на старата, т.е. на единицата Евротрек единицата. Иначе ще видим втория епизод какво ще е. О боже, така ще филма. Нищо. Да знаете вече за отбора ми, за геймплей отбора ми. Абонирайте, харесвайте клипчета, абонирайте се за мен, както и за човека Авак 5, който с него направихме отбора. За сега сме само двама и за сега няма да приемаме хора, но ако има ентусиасти, ще ви. Този клип ще го кача и в общия ни профил, и в моя си профил, иначе друго някакво правя. Това е голямото откриване на втори сезон на Евротрек поредицата. Този сезон ще бъде малко по-дълъг, естествено. Аз ви обещавам в края на миналия. Мисля да приключим в този епизод, защото няма какво да правим. Това безстои малко тъпо. За следващия епизод ще съм намислил какво да правим. Така че спокойно. Само сега ще дрифна като за край. Ще дрифна, гледайте сега. Те са тъпи мантинели. Да, знам, много са тъпи това. Абонирайте се отново, абонирайте се за нас. Гледайте клиповете, харесайте и довиждане. Това бях аз, Расти Радоев. И не гледайте. И очаквайте